Наскоро научих нещо в класа по философия и откакто го научих не мога да спра да го повтарям непрестанно. И имам чувството, че за каквото и да се говори, аз все дигам ръка и казвам: аз знам това, обаче наистина много си мисля за него напоследък, така че искам да ви го споделя. Става въпрос за Жак Лакан. Той е един такъв философ, малко в посока направление там психоанализа. Всъщност, честно казвам, нищо не разбирам от философия. Това е единственото нещо, което разбрах от този клас. И то е, че той се опитва да разбере словото и какво е езика. И стига до заключението, нали, както всички знаем, че една дума не може да се... не означава нищо сама по себе си. Когато се опитваме да я обясним, веднага трябва да използваме други думи. Например, дърво. Това е едно растение, което еди си какво си. Какво е растение? Това е форма на живот. Какво е форма на живот? Това е нещо, нали? Сещате се. И езика реално е изграден от тези синонимни вериги. И той е базиран всъщност на общо преживяване. Което общо преживяване е, нали, това, че всички се сблъскваме с дървета, с улици, с определени емоции, ситуации и от обществото ние научаваме, нали, как те се наричат. Както и да е. Мисълта ми е, че езикът въобще, като се замислиш, е изграден от празни, той ги нарича, сигнификатори. Всяка дума е празен сигнификатор. Той сам по себе си не означава нищо. И всъщност Аристотел, той, например, е твърдял, че точката той я е дефинирал като нещо, всъщност май не е Аристотел. Всъщност много съм зле с фактологията, но както и да е, като нещо, което няма обем. Тоест, нали, в второто измерение ние имаме една линия, която е безкрайно тънка. Тоест, ние имаме напред, назад, имаме наляво и надясно, но нямаме нагоре и надолу, както е в третото измерение. Всичко е плоско. Обаче не си го представите както го гледаме ние от третото измерение, все едно отгоре. Ами все едно ти си вътре в тази линия. Все едно ти гледаш все едно един лист. Толкова си тъничък като един лист, само че ти не просто си тъничък и светогледът ти е тъничък като лист хартия, ами той е безкрайно тънък. Тоест ти си нямаш на идея, че има горе и долу. Това ние не можем да си го представим, че сме в второто измерение, защото сме отраснали в третото. Но да, първото измерение де-факто е точката, която не е само, че е точка, т.е. единство, и цялото пространство е събрано и в нея в едно време, в една точка и цялото време е събрано в един момент. Ами въобще тя е безкрайно малка тази точка. В нея няма посоки. Няма наляво и надясно и напред и назад. Ти си отново вътре в тази линия. Или добре, има само напред и назад, но тя е безкрайно тясна тази точка. И въобще напоследък много ме интересува идеята за двете форми на безкрайността. Безкрайно голямото и безкрайно малкото, като двата принципа на Вселената. Инския принцип и янския принцип, нали, според източната философия. Те някои казват, че са мъжки и женски. Според мен не е нужно да ги наричаме мъжки и женски, но единия е просто този експанзивния,
янския, тази безкрайност, която е навън. Тоест, аз сега, ако почна да се разширявам, мога до безкрайност да стана безкрайно голям. И другото е инския, този, който е навътре. Смаляващия принцип. И да, реално, ако нещо е безкрайно малко, то съществува ли? Не. И по този начин, според мен, идеята на Аристотел е свързана с идеята на с идеята на Жак Лакан. Двете идеи са много свързани. Именно нали, заради тези неща, които не означават нищо, те не съществуват, но създават реалност в отношенията помежду си. Тоест, отнесена една дума към друга означава нещо. Отнесени точките едни към други, точките, които те сами по себе си са просто концепция, просто идея на съзнанието, просто илюзия на съзнанието, понеже цялата реалност е сън така или иначе. Отнесени едни към други, точките създават форми, триъгълници, квадрати, такива работи. И въобще светът не е създаден от неща, не е създаден от предмети, от съществителни, защото нищо не е нищо. Нищо не съществува действително и не е нищо само по себе си. На всичкото отгоре то непрестанно се променя, непрестанно се сменя формата и въобще, за да назовем нещо, ние трябва някакси да го изрежем от света, трябва да го отделим от цялото. И затова езика е един инструмент за нарязване на света на парченца. Ето това съм аз. И веднага, щом имаш идеята за аз, разбираш, че аз не е ти, не е тя, не е той, не е той или те, ами си отделно същество. И всяка дума реално отделя, примерно, цвете. Когато кажеш цвете, това са всички цветя са цвете, но когато кажеш маргаритка, отделяш маргаритката като вид от другите цветя по някакъв начин и по нейните специфики, нали, по начина, по който изглежда, както и да е, това няма значение. Мисълта ми е, че реалността всъщност, ако се замислим, е изградена от процеси, от действия, от сили и от принципи. И тя е не само изградена, но изплетена от всички тези преплитащи се взаимодействия, които са като един алгоритъм, но в крайната си гледна точка са само едно единствено действие, което се разклонява като корен до безкрай в Вселената. Тук искам да дам за пример викингите, с това, че те са заемали дейността, която са правили. Тоест, те са се превръщали в действието. Много често ние си мислим, нали, че викинг е съществително. Не. Викинг е глагол, действие. Както на английски, нали, глаголите много завършват на ing. I am викинг. Той въобще езика е така построен, че ти си действието, което правиш. И те реално са били викинги, само когато са си карали, Боже Господи, много ми е вързан езика днеска, защото съм между немски, английски и така нататък последните дни и последните 2 години и половина, но както и да е. Те са били викинги само когато са плавали в моретата. Реално това действие се е наричало вайкинг. Нали, търсенето на съкровища, заграбването на плячка, мореплаването. А когато са си лягали да спят, те са били sleeping, били с спане. Представете се да кажеш, аз съм спане. Или когато са се хранили, са били eating. Примерно представи да кажеш, аз съм ядене.
или нещо такова. Така че до някъде е много логична и тази езикова структура че нашата идентичност реално се определя не от начина, по който изглеждаме, това какво тяло имаме или въобще какво представляваме като предмети, като материя в света, а чрез това, което правим. И това е отново едно потвърждение на тази древна мъдрост, че всичко се движи и да. Ще правя много скоро изложба във Варна, между другото, и тя ще се казва Небето е риза не такана. Тя е вдъхновена от българския фолклор, в който въобще се казва, че небето е риза неткаяна. Нетакана, т.е. не е направена от човешки ръце, а от нещо друго, например, не знам, Господ или тя сама се е появила там. Въобще малко като неща нерукотворни в Библията, но това предание още от преди Библията. Да, поне така си мисля аз, нали, че е битувало още от преди християнството да дойде като наш фолклор. Или поне ние сме го взели и по наш си начин сме го преоформили в едни древни времена. Та изложбата ще е въобще ще се основна тема в нея ще е мрежата и материята на реалността. Дори не материята ми. Да, има една много хубав израз, тъканта на реалността. Самата тъкан на реалността, тя е изтъкана от тези действия. Понеже те са продължителни, те са линии, те са нишки, които не са статични, изрязани от цялото и концентрирани, ами просто се преплитат тези потоци. Те са просто като реки в небето, невидимите машини. Да, напоследък също невидимите машини са ми голяма тема. Ако искате да научите повече за цялата тази щуротия, заповядайте. Ще бъде в галерия Art Meeting на 31 юли в Варна. А сега съм още в Австрия.